Днес предизвикателството е Escape Room и Тим Криската ще се изправи за пореден път срещу Тим Shadowhex. Тим Криската ще бъде подкрепен от Весо и Петя. А Shadowhex ще бъде подкрепен от Янков и Ева. Аз съм Янков и не знам какво правя тука. Пустете ме да изляза! Добре дошли в епизод номер 4 на VivaCon Game On 2025. С него продължаваме стремглаво към финалите, които ще се проведат на 1 ноември в Joy Station в град София. В предишните епизоди Криската и Shadowhex бяха изгубени в София, криеха се от полицаи и дори готвеха с професионален готвач. Днес ще трябва да минат през сложен Escape Room, за това им позволихме да вземат помощници. В събота, 23 август, не изпускайте вторият онлайн турнир на VivaCon Game On, където ще търсим най-добрите състезатели на GTA.